4 години вървяхме заедно, водени от ясни цели, убедени в смисъла и вярната посока. Реализирахме инвестиции в публична инфраструктура за над 200 милиона лева. Създадохме нов път за водата на Габрово и въведохме нова система за регионално управление на отпадъците. Обновихме централната градска част. Ремонтирахме училища и детски градини. Изградихме нови крайречни улици, детски площадки и кръгово кръстовище. Реформирахме дейностите по благоустрояване, почистване и озеленяване на града. Създадохме първия на Балканите интерактивен музей на индустрията. Газифицирахме Габрово. Подадохме ръка на двойките с репродуктивни проблеми. Ще продължим да обновяваме градската среда, включително междублоковите пространства. Ще инвестираме в селата. С помощта на европейски средства ще превърнем Габрово в енергийно ефективен град. Пълното модернизиране на транспорта ще бъде факт. Всеки габровец в нужда ще може да разчита на адекватни социални услуги. Имаме ясна визия как да продължим да развиваме Габрово като културен и туристически център. Изграждането на тунела под Шипка ще отвори общината ни за нови инвестиции. Предстои ни много, но аз и екипът ми сме готови за предизвикателствата. Имаме пълната подкрепа на държавата. Ще работим за създаване на благоприятни условия за заетост и бъдещето на Габрово като център на индустрията. Ще се борим за високо качество на образованието, което да гарантира квалифицирани кадри. Аз съм Таня Христова, кандидат за кмет на Габрово. Продължаваме във вярната посока. Габрово го заслужава. Купуването и продаването на гласове е престъпление.